Здравейте ви, боксери, ние сме Тигра 19 и Рап Генерал. Рап Генерал. И това е първият епизод на Feed the Beast. Само аз ще се предвам, защото той държи сервера. Намерих спаун. И ние сме почнали с предварително, защото забележим, че началото на всеки лет е. Добре, тук явно има ендермен спаунер. Добре, добре, казвам се. 6-7 ендермен спаунер. Ой, по зомбитата. И да, снимаме на Feed the Beast. Добре, съм идиот. По-скоро само аз. Така. Значи, две железо, книга Смайт 4 и... Добре, това не е честно. Защо винаги аз оставам на едно сърце, аз стоим си направя броня горе. Надявам се, нямаш нищо против. Тя прави броня. Те му стоиха на две сърца. За втори път. Ако не и трети. Е май твърди, знаеш ли. А, спаунера го запази. Абе, бай да бе, знаеш ли дали шардовете като ги таковаме? Знаеш ли дали шардовете като ги съединиме на Envил се съединяват? Или това вече спрямо? Нещо не може да те разбере. Ами знам, че бъга с енвилите е оправен, обаче кой... Обедняй. Не знам точно какво имат предвид по това бъга с енвилите е оправен, защото те могат да са оправили това с... дето е... Да бе, стих. Ама соу шардовете още се... Такова. Още се правят ли? Още не се правят. Да, е смисъл, ще работят по мода. Точно. Значи, соу... А ба да разкажи им как направи якия такова... торч. Номера. И черния торч. Кой черен торч? Ами то дет се прави с Stone Rock. А! Кой ми пише? Нема ти казвам как ми лагна и как ще я се запием на лава. Нещо ме... Умря ли? Не. Слава на бога. Тех. Така, значи, Тин Орбери... А, бай да събирам ли това? О, ето, ето го, ето го. Спаунер на зомби. Намери ли спаунер на ендермен? На зомбита. Ти бъде на ендермен. Обаче тук май има спаунер, май с двойни спаунер за скелети, знаеш ли? Какво? Може би има скелети. Ай, човек, знаеш колко спаунер, колко скелети се спаунаха тук, бе? Това не е скелетон спаунчинг. Или пък спаунер нещо да е сбъркан. Добре, освен да паузирам, защото аз в момента само си копам. И ще се завърнем след малко. Точно. Върнахме се само за малко, за да отбележа, че току-що се върнах от копане и имам разни руди, които ще ги обработя с това нещо. Това е grindstone. Ето така се прави. Нямам нужда да покажа как се прави, те може си мислите. Нищо. Виж време, ценно време от копа. И се слога... Слага, да, слага се. Слага се кранк отгоре, който се прави. Безлагаме кранче, за да получим. И това е масератора на нуба. Като въртиме тази глупост, почва... Не бе, напрото бе, масерейтера на нуба е фурната. Е, да бе. Това е масерейтера на прото. И общо взето удвояваме нещата, така че в следващия половин час... А, тихо, тихо! Без бакграунд звуци! Да... Абе, мамо, без бак... Пу! Без... Ааа, вън! Същото. Та, в следващия половин час ще се ими и ще си въртим това. И след като сме обработили всички рузи, ще се върнем и ще почнем да правим първите си машини. Добре, как звучи това? Следващия половин час ще се ими и ще си въртим това. То се вижда, какво имам предвид. Добре, това е. Така, върнахме се. Сега аз въртях като луд през последните там 10 минути. 6 часа. А той кой ще копа. Аз копа. Само възложих важната задача да върти. Бойната, бе. Бойната задача се ждам. Докато се поляризира златото. За то 25. За да направим машинна стая. Машина. Е, машинно отделение. Машинно отделение. Така.
by the way, тия велики торчове се правят с хъбълстон. Но, с хъбълстон народ. Правиш хъбълстон като клечки и после ставаш в клетки. Стон или може и хъбълстон. И те точно са най-секси. Точно така. Те са изключителни. Обаче едно е интересното, как се закачат торче върху камък, когато върху торче няма никаква кука или нищо, е просто кол върху пръчка. Как се закача за стена? Има много мистерии такива. Или примерно, как формата се запава, като стоиш само въглища? Де да знам, това са мистериите на... Кой ти да ми пише, че си направо почиваш. Да, аз не... Колкото стана, еле, още. Аз обичам да си повърху. А, by the way, това е много готин сид и жалко, че не можем да... Чакай, я? Сид. Ето, вижте, това е сид, ако искате да играете на Feed the Beast Unleashed, може да на този сид да дойдете, да играете като нас, да ни скопирате гадно много нещо. Да, видя ли сида? Да, бе. И, by the way, това... Вижте си спауните тук на мега якото място, има толкова рабини, пещерите са толкова готини, има зомби спаунер малко по-надолу. На 50 метра от това място. Какво друго? Има много ръбър дървета. Преседи колко си епизода ще качваме World Day и ще се кефиме и ще си въобразяваме, че някой ще успе. Бега с мога кай на среда да ни разтакова, да ни... Спами! А? Да не спам. А, давай. Знаеш ли, че сега да ме рекламирал някакъв геймърка там, някакъв, който е над 500 клипа, но има на всичките клипове по 30 гледания. И тая 100 и няколко гледания за последните часа, защото тя, той стоя профила. И тая почва да вика, абе, не знам откъде дойдоха, нали, кача благодарствен клип и казва, а не знам откъде дойдоха тези гледания, но много ви благодаря. Добре, а, този год няма ли се поверзира, откачи ми се ръката. Почти е готов. А ти как, върти се с такова положение на ръката, се убиеш някой, налагаш. Имам чувство, че налагам дръжката до... Докато се щупи. Ти печелиш клечките. Аз имам догоре да взема дърво. Добре. Е, спри дъжда за да не. Да. Значи ние не читваме, спираме дъжда, защото, както знаете, той снима. Аз обирам пещера за снимането. Плюс всичко пак и ми лаги. Тоест не ми лаги, не? За сега се държим добре, аз съм с 128 бити в текстър пак. Но че сме да ви кажа, не е най-приятното нещо да се вдавали. Точно така. Между другото, между записванията, като очаках да донесе златото, което ни е жизнено важно за... Машините. За машините, направих ета тераса. Даже и за минимум стона. Ай, вземи направи минимум стол. Аз имам 8 шарда. Имаме ли? Ами да, човек, мене нападнаха 10 скелета, 10 тендермена, 20 крипера, които могат да летат по някаква странна причина. И па и сега ще направя. Да не забравяме и скелетоните. Значи, V-Box, докато бях долу в равина, сигурно ме нападнаха над 20 скелетони. Аз викам, сигурно има скелетон спаунер. Ем не, спаунер беше на зомбита. А зомбита ни едно. А тъпа музика няма ли спрях днеска, бе? Или тя се чува от тебе? Как? Аз музика не имам. Стой, пак се разкопчах. А, by the way, тая spoils back, тя как се прави? Не се прави, тя я печелиш от такова. Да, освен това знам, че по някакъв начин, а не само в такова също ги има. И, ама чакай сега, и тя после изчезва като... Извадиш всичко от нея. Значи, малко ще има. Ай, стига, вдигах те, значи ще ви... Да, ще се вратите стената. Да сложим ли после едно тит? Кво? След ще ви... Кво? Не. Баща ми пита да ще ям 6 суп. Да сложим ли, викам, едно тит там, къде викаш ще ви... Къде това трябва да ти иди? А! Там ли? Къде каза? А! Е, там.
там, където Шеви. Ще ви скапам Ендермен. Остави го на един скапан нудър. И то се... Добре, ще ми обясниш ли сега какво значи това, което се опита да ми кажеш? Там, където ще ти идваш. Да сложим ли едно тит там, където каза Шеви? Добре, бе, къде е това, бе? Нали каза Шеви? Ебеш. Не, няма да слагаш, бе, няма да се цензурим време. Цензурирано пет път. Добре, почвам с машините. Я цикам, какво тит? Защото, нали знаеш, че... това значи... Нали знаеш какво значи това? Кое? Ето това, което написах. Тит. А? И викам ти, това ли имаш предвид? Да фуя! Абе, да, понякога по някакви рандом причини на хора, с които говоря, им се пада на те шарпака с женски скин. И за колко се виждат гърдите, нали, дълга коса и такова. Знаеш ли защо не ми се получава лопата? Що? После ще видиш на клип. Ай, може би, защото пробваш с дърво без клечи. Не. Абе, после ще видиш по една... Абе, как? Виж, имаме 60 дърво. От Салип... Абе, тей това дърво. Пича се. It is possible. Possible. Искам нека да направим тунел за нагоре. Сега че видиш най-готия тунел за нагоре. Аз се чуем някаква дефектна музика и май ми пръска клипа. А па не и обръщам внимание. Съжалявам, че трябваше да чуете това нещо в бокс. За дефектната музика имам предвид. Но, this is a life. Живота е несправедлив. Да, бе, при мен е много справедлив. Аз се получавам всичко, което искам. И бай-бай в този епизод, ако имаме, то ще имаме. Ще ви покажем и от най-яките модове на света. The most epic mods you have ever seen. Муа. Ахо мухаха. Абе, гледах някакъв стрим и на много готини хора, които наистина мога да стримат, с които няма ги рекламирам. И да спичаги, нали, говорят и казват някаква фраза в началото на клипа. Здравейте, господари и господарки от някъде. Примерно. И някакъв пълен ретард и казва: абе, вие за кого му откраднахте фразата? Това въобще няма... Той има някакви си 300 гледания на клип, а тея нашите от първия си клип вече са събрали 3000 гледания. И те викат: абе, вие са някакви мишки тук, какво правите, бе, мишки. И само някакво ги обиждат, а те въобще не... Това никога не са го гледали, смисъл, разбираш ли? И моите зрители, които се броят на пръсти, не ги интересува и грамо. Броят се на пръсти. 180 човека не се броят на пръсти, трябва да ти почне пръсти. Даже и резервният ти пръст няма стига. 180, ама преди. Сега са 20. Защо 20. Последният ти клип, знаеш колко гледани има. Ти не си ли следиш клиповете? Аз всеки ден ти проверявам дали си качил някакъв нов. Да проверим още веднъж за днес. Да, качил съм, да знаеш. 10 нови клипи. Значи клипове на Тайгър преди 6 месеца. Знаеш, той на половин година качва, толкова време му обработва, нали? Имаш 205 гледания в последния клип. То се покачва. Значи, ако имаш някой, който се е абонирал, верен фен, ще го гледа. Като мен. Аз за какво взимах дърво при положение, че тръгнах за песен? Абе, какво крещиш, бе? Той типа се фелна от някъде. Камикадзе, бате. Айде се камикадзе, моля те, ще ми трябва жив. Чакай, бе, без да искам, бе. Да, не те гърз прави на баба си. Ама тъпото часа не мога да си вземе нещата. Ние. И fell from a high place. Fell from a high place. And now, this is fell from a high place.
Well, from high place. I'm going to shut up. Това ти пак става някаква гейска крафтинг тейбъл. Имам лоша новина. И тя е? Загубих цялото злато. Как така? Не знам, не мога на нея. Злато в момента се пече и опеква. Да, аз вземах малко от... Включи си магнит. Да, бе, да. Какво стана, бе? Акробатвам, не знам, не виждаш ли? Ела, закачваме да гореш. Няма никакво злато. Събрах единствено стак и нещо като злато, като ще го хвърля. Добре, как тук трябва да сме able да се качим, бе? А ти, тук някой е първо някакъв гаден джъмп, виж. Ти можеш ли да джъмпиш? Не. О, виж, джъмпна го. Добре. Аз съм крал на джъмпа. Аз съм крал. А, by the way, минал съм ти това. Adventure map. И какво джъмпа беше толкова невъзможен, че не можех аз да го минам това. Да, защото имаше джъмп от 6 блока. Който е възможен, всички да знаят. Не мога аз да си. Аз съм така съвсем леко некадърен. Ла-ла-ла-ла, пълно е свой на които ядат деца. А! Ай! Все пак ще я съкъпим. Добре! Добре! Виж ме! Окей, аз имам да хапам. Донеси ме вода. Хора и скъпи, които гледат с това клипче, отивам да хапна, така че за малко няма да може да ме чувате. Съжалявам за това мъчение, но... Така се налага какво ям. Ай, би, за малко. Която ще направим е тая. Да, машин фрейм. Добре. А не знам дали знаете, но като направите ето така, задържате shift и натискате въпросителната и ви се пълнат битемите в инвентар. Трябва още един машин фрейм, защото искам да направя Power Furnace. Така ще си направя още един. Система Redstone. И какво още си на 2 Flint. Да фуя. О, да. Това е един бък. Уверявам ви, че не мога да си сложа ето. На респи мор съм. Така че, да не кажете, че съм гаден долен да мазне читар. Читар! Нали? Така, са две хопер, две такова. Две такива ми трябват. Пистън. За който съвсем случайно имам работите. И сега би трябвало мога да брат така. Pulverizer. И отим да взим глина. Защото за Power Furnace ще ми трябва глина. Която
Добре, ще паузирам и ще се върна след като имам глината, изпекал съм и имам всички съставки и въобще... И въобще, когато направи това нещо, тази печка. Добре, връщам се след малко. И няма да оставиш. Върнахме се и имам вече печката. Ого, той вече тука прави някакви неща без мене. Сега съм тука, Че, после ще гледам, аз да събера. Значи, чакай, обясни как работи Pulverizer. Значи, всяка страна на машината отговаря на някой от тия. Например, това е долната, така, нали, а тая е задната. Та е долната, нали, така, нали, а тая е задната. Благодаря ти! Вече със сигурност ще знам какво прави Pulverizer-а. Thanks! Ще гледам клиповете forever and ever. Това е ясно. Вижда се. Така, примерно, като правим тази страна оранжева, оранжевият цвят, как да го кажем, изкарва. Най-буквално. Изхожда. А синия вкарва. Не, вкарва, той се сприема. Това прозвуча много тъпо, но буквално. Не, той също сприема. Оранжевият схвърля, в каквото инвертар има до него, не е нужно да изсмуквате с нещо, докато трябва да вкарвате с хопър или нещо друго в синьото, защото то не смуква. Добре, на практика... Има практика, значи. Да, също. Значи от тука се приемат итеми, от тука излизат. Така, сега. На практика оттам влиза, оттам излиза. Който си мисли много за влез, излез. Влез, излез, сега, това е. От тази страна на печката е Pulverizer. Съответно... О, бате, клей в знака на Хитлер. Значи... Ти забрави мисълта. Точно ли. Защото майка ми ме разсейв. С буркани и круш. Значи, Pulverizer-а изкарва от тази страна, а печката приема. И... Като приема... Там... Си приема. Си приема. Точно така. Genius. И GDS. О, боже, колко обаче сам, че ни трябва да съжалявам, че нямам моята фитка от рейд, която ще ви покажем какво прави. Моля ми направиш хопер. Да, след като събера малко клей саунд. Ай, бай, знаеш ли какво направи? Понеже, нали, знаеш, че има нов Таункрафт и си почнах да ресърчвам много в другия дайрол, в другия сърп. И реших да видя какви са новите ресърчи и си спалнах креатив книга. И сега всички ресърчници са ми отворени. Чит. Да. И защо си питай... Дай сега всичките са ми отворени, какво да направя? Как така? Ами всичките ми ресърчи са ресърчнати. Не мога да са ресърчнати. Ами напърт това, че ни си един нормален талмоникон, но виж ще стане. Абе не знам, нямам никакво представа. Нали знаеш, че не съм огромен фен на Томот? Оха, то Капи е наистина голям фен на тях. Толкова ще не остава без почивка, само и само да ресърши нещо. Обаче пък да знаеш, тая фурна, където се прави голямата мега стръкчерата, мулти стръкчера, е много бързичка обаче, като се направи с леле крипър. Е, добре, как то крипър ми стреля 10 блока? Е, пък не за тема. Че са сега чутам двигатели. Какви хобия си ли? Хобия си. Що хобия си правиш винаги? Не знам кеф. Аз страхува да убия някоя крава. Мат, крава. Да ми го стоя, ще правим двигатели, които ще генерираме енергията за... Абе, какво снимам като не да развитие? И затова за сега той ще спре клипа, за да може да... Не, да бере материалите и ще ви покаже после как се правят. За феновете на как се прави. How it's made. Първо ще си... Направим тук тръбите и които ми трябват. Помощ! Три зомбите ме гонят и ми се щупи. Знам, че има сладолед ката. Три зомбите ме гонят, помощ! Три зомбите ме гонят, знам, че има сладолед.
Ами донеси ми и само и единствено... Омага, пусни ми потато! Е. И имам си потато за сега и не за... Не потато, утре. Потато е. Потато е. По-готино звучи. Така. Нашата цел на това оцеляване и снимане е да намерим потато. Понеже аз намерих, няма вече нужда да снимам. Точно. Да, така. Еми, аз викам да завършим тия работи и... Аз викам да видя къде ни е хума, защото го загубих. Чакай, ако иска се телепортира. Само една. Да, бе, ще се телепортирам, аз да си някакъв... Спирам епизода. Човек, аз съм се телепортирал. И тъй като аз не държим света, няма опасност, както се случва с повечето ми опити за летсплей, просто да ми се бъгне компютъра или да ми се изтрие летсплея или по-някакъв случайност или нещо такова. Така че би трябвало да има 2, 3, 6, 18, 20, 36. Някакво текита. Леле, гони ми крипър! Помощ за на три сърца! Помощ, помощ, помощ! И крипър с права плата! Зени правата глава. Зени правата глава, това не беше честно. Между другото, това меню се е такова с В, с отара за шапките, което е. Така, все там, ще довършим я тия работи и ще приключвам епизода. И ще снимаме денски история, защото ми пичува и мозък. Не, и без това трябва да стан, така че... Тели, я, пак повторим! Трябва да ставам и без това, така че... Що? Да нямаш час за лягане. Не се знае. Стой сам. При всички случаи, че спирам този епизод, защото не искам да правим много дълги епизоди. Така, сега ще направим три такива двигателя. Докато не снимам, разбира се. После ще ви покажа как да ги настроите. Просто ще вземеш материалите за тези двигателя и ще ги крафнеш по време на... Да, точно така. Добре. Връщам се след много. Така, върнах си и вече мисля, че имам нужните работи. И сега ще си направя три такива работи. Hobby Steam Engine. И ще сложа така. И това е идеална възможност да си направя ключ, защото както виждате, той е... изчанчен. Той ще захранва десния двигател, който ще захранва тръпата. Точно така. И нека има слайм. Е такъв. Бич. Къде? Къде? Така. Сега ще си направим, какво ще си направим? Я! Си слайм! What the fuck? Между другото, включи си това да ти показва, когато курсора е върху някой айтем, какво е, защото в клипа ще е полезно. Е, да, верно. Някой не знае нещо, какво е да му види името. Какво беше такава tips shown done. Ето, сега вече виждате на горната част от екрана ми, кое какво е. И ако не знаете кое какво е, да не ме питате какво в коментарите, просто да си видите. Обаче ако не погледнеш към него... Точно не. Така, това е Crescent Hammer, което е ключ. Цъкам с десно копче и намествам двигателя. Така. А, магия! Тихо бе, бич. Не бе, че съм на веб изключ, като ни е тръклото. Сега, тъй като имаме двигатели, тук че си говорим на готин език, трябва да спирам да записвам, така че това беше от... Чакай, аз ще обясня това. Оута. Значи, ние занимаваме с най-яки емоц, наречен Tinker's Construct. Значи, ще щупим таста. Чакай. Значи, когато влезе в някой ворлд, какъвто и да е, и дава ето тази книга. Мога да се казва... Tinker's Construct. Ето така. Ето. Без кромба мод, нали? Tinker's Construct. Нещо такова. Продължай. Ето тази книга ви спамва с нея. Значи, в нея са описани най-подро. Ето тази книга.
най-подробно всичките глупости, как се прави Sensio Table, Part Crafter, Pattern Chest, Tool Forge и Light Crafter сме първото нещо от тях. Така, чакай се. Това не е та книга, Materials and You. Две. И следващия път ще разгледам. Чакай. Та книга ви се пада, кога подкрафнете. Ето тия тухли. И... Не е вярно. А кой беше? Къде крафнеш каквото идея от тази неща зад мене, а тук ли те си сипават черната книга? А, да, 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 верно. Е, тия неща за тук. Но това за следващия път ще разберете какво представлява. Точно така. Добре, това беше всичко от нас за този епизод. Довиждане. Довиждане.